бивш заместник външен министър, и Юлиян Войнов, финансист и икономически анализатор със студиото, за да поговорим за това какви са реалностите, какви са перспективите пред разрешаването на този конфликт и каква е действителността у нас, отражението не само на политическата сцена, но и в икономически план. Здравейте, добро утро! Здравейте! Господин Кючуков, преди време бяхте казал, гледах ваше интервю, че най-хубавото в този конфликт е, че западният свят всъщност категорично се разграничава от това да влиза с оръжия и с заявка за участие в тази война и че всъщност се търси дипломатически път. Месец по-късно остава ли в сила тази заявка и какви са ходовете пред западния свят? За съжаление, има еволюция в позицията и ако говорим за втори етап на войната, в чисто военен план, това е първо, че очевидно превземането на Киев не стои на дневен ред и второ, че Русия се преориентира към контрол върху територии в Южна и Източна Украина. Но в политически план промените са доста по-съществени. И те са най-вече от наша страна, като казвам наша, имам предвид НАТО и Европейския съюз. Най-важното действие преди войната беше точно това заявление на НАТО и на Съединените щати, че няма да воюват в Украина срещу Русия, защото това може да доведе до директен конфликт НАТО-Русия. Това спаси, на практика намали рязко риска. Решението беше да се търси политическо, а не военно решение. В момента нашата позиция еволюира. Ние вече не се стремим към политическо решение. Виждате, че на практика телефонни разговори вече няма. Основната теза, основната цел се превърна победа, военна победа, а мира някак си изпадна. Преговорите изпаднаха от дневния ред. И тук, когато говорим за победа, целта, а тя беше формулирана включително и от секретаря по отбраната на САЩ, Лойд Остин, беше да бъде изтощена Русия. Но ако целта е Русия да затъне в Украина, както в Афганистан, това означава, че и Украина ще затъне във войната. И това означава не само жертви на военни, на войници, руснаци и украинци от двете страни, това означава преди всичко жертва на граждани, украински граждани преди всичко. И това е огромната разлика на втория етап. Промяната в нашата, натовската и европейската позиция. Така, и в този ред на мисли днес в България на дневен ред това да изпратим ли оръжие в Украина. Какви са вашите прогнози за това какво би се случило при входирането на едно такова предложение в парламента и какви икономически последици господин Войнов ще провокира подобно решение? Икономически последици за България ли имате предвид? Да, у нас. Сега аз не мога да прогнозирам какъв ще е изхода от решението дали да се изпрати оръжие в Украина. Виждаме, че в правителството има така доста сериозна опозиция срещу подобно решение. Общо взето така натиска се увеличава. Единствената въпросителна е дали ако се вземе такова решение, че правителството ще продължи да управлява или ще се стигне до разпад на коалицията. Ще видим как ще протекат дебати и какво решение ще бъде взето. От гледна точка на икономическата ситуация, не мисля, че България е застрашена по какъвто и да е начин от гледна точка военна или от гледна точка икономическа. Разбира се, тук ние сме част от един глобален конфликт, нали, който има своите икономически последици. Виждаме го това по отношение на цените, по отношение проблемите с доставките и така нататък. Тази ситуация ще продължи, но тя не зависи общо взето от това какво решение ще бъде взето днеска по отношение на изпращането на оръжие. Така че, както и да се развива ситуацията, ние просто ще бъдем част от проблемите, които тази ситуация създава и ще продължава да създава в света. Българите обаче вече като че ли търпят последици от войната в Украина. Говорихме и за горивата, цените на основните услуги, на храните се вдигат непрекъснато в резултат от това. В случай, че този конфликт се задълбочи още повече, какво ще се случи у нас в икономически план? Значи, общо взето цените ще продължат да се покачват, това е ясно.
прогнозите, които бяха направени преди войната, така говореха за едно успокояване на ценовото равнище. В момента това няма да се случи. Общо взето мерките, които така световната общност налага на Русия, ще продължат да, така, да влияят много сериозно върху и върху доставките, и върху ценовите равнища. Така че този процес ще се развива и задълбочава. Общо взето тук нататък това, което следва да се има предвид, какви мерки ще предприеме правителството. От една страна това са антиинфлационните мерки, които са свързани не толкова с овладяване на цените, защото общо взето това не зависи от България, а най-вече трябва да са насочени към най-пострадалите от ценовия шок граждани с определени програми, свързани с разходната част на бюджета. И на второ место трябва наистина да се, така, да се забърза действието по прилагане на плана за възстановяване и устойчивост, тъй като там има наистина огромни ресурси, които е добре така по-бързо да стигнат до населението и до фирмите. Като че ли вместо такива програми, обаче вчера премиера ни препоръча да дарим по една заплата в помощ на Украйна. Как звучи това у средностатистическия българин, каква би била реакцията и какво всъщност се крие зад подобен апел? Възможно ли да се реализира, да се наберат достатъчно средства от нещо подобно? Ами, общо зато не знам доколко така реалистично е това искане на премиера. Така, опитът, негови опит е да се заобиколят проблемите, които съществуват в колиста. Явно това не сработи. Така, чуха се доста критики в тази посока. Така че надали това е правилното решение в случая. България, общо зато, е част от НАТО, от Европейския съюз. Ясно е позицията и на двете общности. Ние трябва да застанем твърдо на тези позиции, които се изразяват от всички останали страни, така че посоката, в която трябва да върви правителството, е подпомагане, включително и военно, на в момента бушуващия конфликт в Украина. И вие ли смятате така, господин Кичуков? Първо бих искал да кажа, че твърде спекулативна тезата, че България е неутрална. България е част и от НАТО, и от Европейския съюз. Тя участва във всички решения, които се взимаха до сега, и във всички санкции, в тяхното изпълнение. Така че това просто не е вярно. Това, което до сега и България, а като цяло и Европейския съюз и НАТО се опитваха, ние сме част от конфликта, но не сме част от войната. Въпросът е, че при преминаването, колкото повече продължава тази война и колкото повече ние се ангажираме, включително и военно, защото ние правим в момента точно това с тази война, толкова повече се увеличава риска да се превърнем и от част от войната. А България, аз мога да приема твърдението, че България директно не изнася оръжие за Украина, и от друга страна изглежда твърде вероятно информациите, това, че българско оръжие се намира в Украина, да отговарят на истината. Да. Така че тук въпросът е по-скоро политически, но за мен това няма да вкара България в войната, но това не е крачка към мира. И това е ключовото. Това е да и интересно на мен. Всъщност, трябва ли Европейския съюз да излезе с подобна обединена позиция за изпращането на оръжие в Украина? И предвид разногласията в Съюза, очакваме ли да се постигне нещо подобно? Европейския съюз вече има такава позиция. Не само има позиция, има инструмент създаден, така наречения механизъм за военна и хуманитарна помощ за Украина. Унгария обаче се разграничава. Не, значи малко по-различно е. Всички страни, включително и България и Унгария, участват с финансиране в този механизъм. Друг е въпросът, че той позволява на страните, които смятат конкретни проекти, че не отговарят на тяхната политика, да направят декларация и да не участват в това. Между другото, такива декларации по принцип направи Дания, защото тя не участва в общата европейска политика за сигурност и отбрана изначално. Ирландия, Австрия също така. Унгария участва в това, но тя не позволява просто изпълнението на конкретни проекти. Така че ние сме част от всички тези проекти, които съществуват вече в Европейския съюз. И все пак остава ли Запада като че ли една идея предпазлив към намесата си в конфликта? Запада за сега продължава да защитава тезата, че няма да воюва в Украина с Русия, и от друга страна помагаме активно Украина да воюва с Русия, което, честно казвам, докато от украинска гледна точка тезата война до победа звучи патриотично и съвсем разбираемо, то нашата мотивация изглежда по-скоро политическа и тя не звучи особено красиво.
да бъде изтощена Русия. Не е достатъчно убедителна. Ние поначало казахме, няма да се бием за вас с Русия, но ще ви помогнем вие да се биете за нас с тях. Исках да ви попитам за една друга важна новина от последните часове. Това е предадената от Москва на Вашингтон нота с искане да се прекратят американските доставки на оръжия за Украйна. Какво означава на дипломатически език тази нота? Каква стойност има и какви последици ще провокира? Това се вписва в всичко това, което говорихме в момента. Всяка стъпка от едната страна следва е посрещната с стъпка от другата страна и това ни доближава по един или друг начин до риска за въвличане в конфликта. Това е ясно. Русия съвсем ясно и еднозначно казва, че тя също ще продължи да залага на войната, а не на мира, което е контрапродуктивно. Ако мога да кажа няколко думи. Значи, по принцип, в момента войната продължава благодарение на сериозните така доставки на петрол и газ, която Русия извършва към Европейския съюз и към целия свят. Общо, зато това е единствената причина в момента Русия да си позволява продължаването на този конфликт. Така че намеренията и на Европейския съюз и на Съединените щати и общо зато така цивилизования свят да прекратят тези доставки, това е пътя, по който може да се стигне до наистина до деескалация на този конфликт, защото е ясно, че колкото повече така, милионите долари, стотиците милиони долари, които влизат в Русия, продължават като плащания за тези доставки, това е така гаранция, че този конфликт ще продължи да се разраства. Така че общо взето, ако наистина се търси някакво прекратяване и мирно решение, нали, пътят е точно такъв. На Русия трябва да се покаже, че всъщност нейните доставки и финансирането на този конфликт със средства на западните държави ще бъде прекратен. Общо взето непрекъснато се дават сигнали в тази посока. Най-вероятно, ако няма такава дескалация, каквато се очаква, най-вероятно ще се стигне наистина до прекратяване. Не беше ли това ролята на санкциите всъщност и успяха ли те да изпълнят тази цел? Това е ролята на санкциите. Съжаление, общо взето през годините обвързаността между Европа, между Съединените щати, най-вече Европейския съюз и Русия, така вместо да намалява, тя се увеличи чувствително, включително и след завладяването на Крим от Русия. Така че за момента рязкото спиране на доставките на газ и петрол не е мярка, която може да бъде наложена веднага, но общо взето ясен е пътя, че се върви в тази посока и това най-вероятно ще се случи в момента, нали, общо взето взето решение за петрола, има гратисен период до средата на август. Най-вероятно това ще влезе в сила. В момента тъкат така разговори и преговори по отношение газовите доставки в Европейски съюз, търсят се решения, но пътят е ясен. Общо взето това е пътя, така че проблемът за Русия от тази гледна точка, ако наистина спрат тези доставки, че това оборудване, което работи в момента, особено петролните сонди, веднъж като спрат, те общо взето не могат да тръгнат. Нали, трябват нови проучвания, нови пробиви и така нататък. Така че въпрос на време е и най-вече дали Русия ще погледна от тази гледна точка на този конфликт, че нейното икономическо изтощаване всъщност ще я вкара в една дългосрочна криза или за нея е по-важно да постигне успех в тази война, какъвто и успех тя смята, че може да постигне, за да, нали, да наложи така решенията си и визията си за света, но общо взето... Преди два месеца бяхме изключително изненадани, че изобщо се стигна до тази военна операция. Сега, два месеца по-късно, нещата като че ли с много бърз темп се случват в Украйна. Каква е вашата прогноза, финални думи от двамата, ако обичате, за това какво следва от тук нататък, какви са очакванията? Едно изречение само за зависимостта ни от руски нефт и газ. Да. Ние казваме, че трябва да ликвидираме тази зависимост от 27-ма година Европейския съюз. Тоест, ние казваме, ние ще спрем това, на когато ни решим, а до тогава ви продължавайте доставки, включително и транзита през Украйна. Което също стои доста странно. За съжаление, войната върви към една продължителна война и това, което на първия етап изглеждаше като лош вариант, замразен конфликт, сега по-скоро изглежда като позитивния вариант, защото това, към което се движим, е по-скоро горещ конфликт. Продължителен горещ конфликт.
Да, общо зато надали ще сме свидетели на скоро приключване на военните действия. Аз лично не очаквам да има така горещ конфликт между Русия и НАТО, защото общо зато са ясни изхода на такъв горещ конфликт, но при всички случаи двете страни в момента така се решава така бъдещето на Европа и на света и усилията ще бъдат наистина да нито едната страна, нали, да не отстъпи точно, да. Това е правилната дума. Да, според прогнозите, всъщност песимистични прогнози, явно ще говорим дълго за това. Благодаря ви, Любомир Кичуков, бивш заместник външен министър, Юлиан Ангелов, финансист и икономически анализатор. Извинявайте. Войнов, финансист и икономически анализатор. Продължаваме след броени минути. Вижте какво остава да видите в предаването.